Тук нека да коментираме следното. Има европейско законодателство, т.е. законодателство на европейско ниво и правила на еврозоната. Значи тук наистина този разговор също е тема на отделна дискусия, но европейското законодателство, първо, краткият отговор е да, съществува такава възможност, но, както се казва, дявол е в детайлите, нали? Защото това европейско законодателство касае основни сметки. Тоест, основната сметка е свързана с разплащателна сметка. По отношение на спестовните сметки има изключение. Спестовните сметки са свързани с политика на банките от другите държави, с законодателство на отделните държави, тъй като различните държави имат различни законодателства, свързани с контрол на сив сектор, пране на пари, финансиране на тероризма. Отделните банки също прилагат и национално законодателство. И когато не става дума за основна сметка на гражданин, т.е. банка не може в голяма степен да откаже откриване на основна сметка, но, както казах, тя е разплащателна. Когато става дума за спестовна или инвестиционен инструмент, тогава вече всичко зависи от националното законодателство и в част от държавите има доста строго национално законодателство, което касае, както казаха, изпирането на парите, финансиране на трафик, сив сектор и така нататък. Не И очаквате, не да, очаквате в не рамките в на първата година да първоначалния се случи етап, нещо. да, защото пък, що се отнася до основни сметки, вие знаете, че условията по спестовните сметки дават голям маржин, т.е. Хората, ако искат нещо да местят, те ще го местят заради условията по спестовните сметки, а не обслужване на основна сметка, която по-скоро, ако ти си резидент, т.е. си там за 1, 5, 6 месеца и си откриеш, нали, да имаш възможност спокойно да оперираш. Те по-скоро се интересуват от спестовните. А спестовните сметки, това хоризонтално европейско законодателство и на еврозоната не дават пряк отговор за това, доколко може. Те остават на националните законодателства да се съгласат с тези правила. Както казах, в доста държави имаме доста строго Строги, да, законодателство в това ясно. отношение, Добре. което е свързано и с миграционни процеси, процеси на тероризъм, най-различни други, пране на По-скоро пари и едва ли така ще нататък. се... Така че краткият отговор, да, от всичко, което подробно обясних, краткият отговор е, че по-скоро и в рамките на следващата година такава тенденция аз не очаквам за спестовни инвестиционни сметки. Нали, така Добре. да го кажа. Продължаваме натам с данните, които предоставяме по отношение този слайд, тази графика е свързана с а, доколко с постоянните коментари, доколко влизането ни в еврозоната ще се отрази на цените на имотите пряко, т.е. като някакво очакване. И тук сме показали какво се случва в някои държави в различен момент приемани в еврозоната по отношение на годината на прием, която е в зелено, виждате, и предходни 4-5 години и още 3 до четвъртата година след приемането. Това, което виждаме е, че в голяма част от случаите се вижда ръстове на цените, се виждат ръстове на цените и в Латвия, и в Литва, и в Хърватска, и в Португалия, и в Италия. Сега тук трябва да направим забележката, че това са реални данни, не номинални, т.е. те са дефилирани. Данните са от Евростат и от Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. А, Може би да Другото, което... обясним какво означават дефлираните данни, ако за някой не е ясно. Тук доцент Ножаров може би да каже най-добре и най-кратко. Най-кратко, текущите номинални цени минус инфлацията. Точно Нали? така, да. Това е най-краткото Това е обяснение. най-кратичкото, да. Тоест, другото, което трябва да обърнем внимание е какво се случва на втора, трета и четвърта година. Виждаме, че има почти 50 на 50%. Първата година видяхме, втората година имаме лек спад в Латвия, имаме лек спад, не лек спад 5% в Словакия, тя е приета 2009 година, т.е. това е 2010, бяхме в криза. Виждаме, че в страни като Австрия трета и четвърта година има леки спадове, в Словения 2007, това е точно 2008-2009, т.е.
това, което може да кажем, поне аз така си мисля и мой извод е такъв, че трудно може да направим някаква матрица, някаква тенденция от самия факт на приемането. Самия факт на приемането едва ли влияе. Влияе състоянието на икономиката на държавата, състоянието на световната икономика, геополитическо състояние. Значи, виждате, че в страни, които са били приети в онзи период от 2007, 8, 9, 10, може би 2007 не трябва да включваме, но ако е била прията 2007, 2008, първа година след това се отразява. Виждаме, че са червени данните. В повечето случаи обаче имаме ръст и това вероятно е било свързано с добра икономика, с повишаващи се доходи, повишава се брутен вътрешен продукт. Нещо, което и в България в момента се случва, т.е. ние не можем да очакваме нещо много по-различно. Всички тия данни, които показахме малко по-нагоре, спестявания, миграция, цени на имоти, сделки, всичко това през последните една или две години всички фактори, тези фактори се развиват абсолютно в позитивна посока. И нещо, което може би ще коментираме пак след мъничко, ако ни остане време, е нещо, което се променя на първи, това е очакването. Вече няма да има очакване. Очакването, ще видите с малко и цени, индекс на цени в няколко страни, да видите къде се намира България. Последните две години, три, точно това очакване вероятно влияе на покачването на цените, нещо, което е малко по-различно от всички останали обективни фактори. Да кажем, че това е очакването един нерационален елемент. Тук А, може би да обърнем внимание на Словакия, която влиза в еврозоната в един период на икономическа криза в Европа. И виждаме, че цифрите там са отрицателни. Може би те са били по-малко отрицателни, отколкото в някои други държави, които не са били в момента вече в еврозоната. Но така или иначе няма никаква гаранция за влизането в еврозоната, дали цифрите ще бъдат положителни или отрицателни. Наистина трябва да следим пазара в какъв етап от развитието си се намира и къде се намираме в икономическия цикъл в момента. Тоест много други фактори извън факта, че влизаме в еврозоната, който, както ти каза, точно така. създава известно психическо напрежение на пазара и Нерационално търсене. точно така, А и нерационално предлагане, между поведение. другото. То влияе не Нерационално само на поведение. търсенето, това очакване. То влияе и на предлагането. А пък предлагането само по Да. себе си е сериозен фактор тогава, когато то намалява за повишение на цените. Така че в един и същи момент това очакване, тая психоза, това нерационално, той е нерационален фактор, който явно влияе, влияе и на рационалните, на обективните фактори, които влияят на пазара на жилища. Само, че има и един друг момент, когато тази нерационалност се е включила на пазара, че има вероятност продавачите пък да очакват, че пазара може в скоро време да се обърне и да започнат да изкарват повече имоти на пазара. Аз лично забелязвам, че има леко увеличение на вторичния пазар. Аз мисля, че точно това ще се случи. Точно това ще се случи Да. в първите месеци след 1 януари. Да не кажем, че на втори ще се случи или на първи сутринта, но първите месеци точно това вторично предлагане, което е необходимо да бъде реализирано, ще излезе в кратък период и това може да повлияе на определени райони на някои градове като цяло по отношение на, да речем, намаляне на ръстовете на цените. Да Да, т.е. това е продължим. нещо, което може да го очакваме. Дали се случи точно по Нова година, ще видим. По Коледа стават чудеса, така че Тук ще видим кога набързичко, точно ще се задейства. набързичко състоянието т.е. позицията на България по отношение на ръста на цените на найемите и на продажните цени на жилища от 2010 година до края на 2024 година, взето е предвид четвъртото тримесечие на 2024 година. България не е на първо място, но е след първите една, 2, 3, 4, 5, 6, 7 страни, т.е. в топ 10 със сигурност. Пред нас са страни като Унгария, Естония, Литва, Латвия, Чехия, Португалия. Виждате, че по-развитите икономики имат по-стабилни, по-устойчиви пазари, до толкова, доколкото няма такива големи ръстове, но ние имаме да конвенгираме тук, и тук конвенгерцията е приложима в цените на имотите. А,
Ето ви индекса на цените на жилища, номинален. Това са годишни данни и съответно средногодишен темп за някои страни от 2018 до 2024 година. Това, което исках и ви казах преди мъничко ви споменах, забележете България, тя е в първата колона, как до 21-2 година се развива като повечето страни, които са показани, бих казал и като средноевропейските. Втората колона са Европейски съюз страните. Няма особена разлика. И може би това очакване за влизане в Евросъюз, в еврозона, извинявайте, от 23-та, 4-та, 5-та се чакаме. Това може би до някъде очакване променя всичко в страната. Виждате 16,5 е ръста за 24-та година, най-голям ръст от всички показани страни. Мисля, че сме и най-голям ръст по отношение на всички страни в Евросъюз. Еврозоната също са подобни като в Евросъюз. Данните малко по-ниски като че ли, но само Полша се доближава до нас с 15% през изминалата година и тук виждам и 14,8 в 22 година за Испания или Хърватска е това. Не мога точно да проверя само да, това е с Хърватска. 11,8 е за Полша, но по-скоро тук тенденцията, за която ви обърнах внимание. До последните 2 години всичко в България се случва като средноевропейското и дори като в еврозоната, въпреки че все още не сме членове. Доцент Ножаров, трябва ли да ни тревожи нещо от тези кафяви, мисля, че са купчета в края на графиката? Кафявите са за последната година. Именно, да, но те са и най-стърчащите. Да, за България е най-горе. Това, че има по-рязко повишение или аз Да, и самия процент. тук. Ами, самия процент, то е нещо аналогично на това, което се е случило около 2007-2008 след приемането на България в Европейски съюз. Сега приемането ни в Шенген и еврозоната влияе по същия начин. Така че това по-скоро се дължи на психологически фактори за мен тук, които са свързани в населението, в конвергенцията, в желанието за съхраняване на спестяванията на хората. Това накратко мога да кажа. Аз не виждам нещо тревожно. Мисля, че това по-скоро е нещо, което ще продължи в кратък период от време и след това тенденциите ще се стабилизират. Добре.